Местни избори 2015. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Дебатът по инициатива на кандидатът за кмет на движение Царевград за Велико Търново Стефан Михайлов днес не се състоя, тъй като поканеният от него основен опонент Даниел Панов не дойде в прес-клуба на БТА. Михайлов подчерта, че организираният от него дебат не е самоцел, а е предизвикан от проблемите, които жителите на община Велико Търново са поставили пред него в многобройните му предизборни срещи. Този дебат не е самоцел. Той е предизвикан и от гражданите на община Велико Търново, които искаха да чуят нашите мнения, нашите виждания за развитие на общината. Както виждате обаче, този дебат най-вероятно няма да се състои, тъй като стола до мен е празен. Но ако продължаваме така да не питаме хората, да не им даваме обяснения, да не говорим с тях, повярвайте ми, може да стигне да назначават кмета, а не да го избираме ние. Тогава хората, ако продължаваме така, те няма да искат да гласуват. Извинявам се от името на господин Панов на Търновци и смятам, че надмедността не е правилният начин за водене на диалог. И както каза наскоро, прочетох във вестника, един известен бизнесмен във Велико Търново, надмедността е началото на края. Аз няма да се крия от хората. Ако бъда избран кмет, казвам го направо, няма да бъда анонимен кмет. Бяха изпратени предварително програмата, въпросите не съм си ги измислил, това са най-често поставените въпроси от гражданите по отношение на финансовата рамка на общината, по отношение на контрола за изразходване на средствата, за разходите, за градоустройство и транспорт, все проблеми, които те са ми поставили на многобройните срещи. И просто искаха да получат отговори. Аз за някои въпроси не мога да дам отговор. Ще питат защо това не е направено до сега. Логично беше да попитат действащия кмет. И затова предложих и този дебат. Всъщност той дойде от хората, не съм си го измислил само аз. Най-честата критика, която чувам от хората при срещите си с тях, е, че се е скъсала нишката на диалога между гражданите и местната власт, каза още Стефан Михайлов. Някой пита ли хората дали искат тротуари по центъра или искат подходите към блоковете да им се направят? Или искат да се ремонтират опасните участъци, които има в града. Никой не попита хората за това. Дай сега да освояваме 1 милион, после ще питаме хората. Това не е начин на управление. Кмета не може да управлява сам, аз го казах и преди. Той даже не управлява с екипа си, той управлява с хората и за хората. Ако това не се случи, никакво управление няма да имаме, повярвайте ми. Ако хората не могат да си кажат нещата, които мислят директно, как да стане? Аз също искам да има паркови, градинки, хубави улици, но все пак трябва да чуем и хората, да зачитаме и тяхното мнение. Кандидатът за кмет на движение Царевград за Велико Търново под номер 17 в бюлетината призова както опонентите, така и гражданите да преценяват всеки по делата му, а не по приказките. Аз съм се доказал, поне така мисля аз, че мога да правя нещата и делата ми говорят за това. Така че очаквам подкрепа от всички. Винаги съм бил коректен в отношенията с хората. И ви го знаете много добре. Това, че днес няма дебат, той тъй или иначе този дебат ще се проведе на 25, тъй че от хората зависи. Местни избори 2015. Купуването и продаването на гласове е престъпление.